Здравейте, скъпи олимпийци! Часът е 12:30, аз съм Мони и е време за нашата нова рубрика Кафе Пауза с Олимпия. Днес, може би вече сте видяли, ще си говорим за гръцки език и по-специално за наречието полис. Наречието, прилагателното полис или на български просто ще просто наречието много. Както всички знаете, гръцки език е малко по-различна ситуацията с наречието много. Всъщност, нека първо кажем какво означава наречие и прилагателно, да сме наясно. Прилагателното се отнася до съществителното име, а наречието е тази частица в нашето изречение, която се отнася до действието или прилагателното, но няма общо със съществителното. Така, на гръцки много има функция и на прилагателно, епитето и нарече епирима. И нека първо го видим като прилагателно. Първото ни е полис, което е много за мъжки род. Поли за женски род. Видяхте как се пише. И поли, което е за среден род, но и за наречие. И започваме лека по лека. Това е нещо, което много често се бърка, защото на български просто имаме формата много и не се променя по никакъв начин. Обаче, когато на гръцки говорим за много и след това имаме някакви предмети, имаме съществително, тогава всъщност думичката се променя според рода, числото и падежа на съществителното. И сега се връщаме на полис. Както казахме, това е като епитето и е за мъжки род единствено число. И какво може да кажем? Например, полис, кафес. Содоляпи пахи полис кафес. Можете, след като изгледате видеото, да напишете и вие ваши примери с мъжки род, женски, среден и като наречие поли и ние ще ви ги проверим да видим дали сте разбрали. След това продължаваме с женския род. Поли. Внимаваме как се пише. С две ламди и накрая завършва с ита, което всъщност е окончанието за женски род. Какво може да кажем? Например, много захар. Ето и на български си е много и не се промени. Обаче, в стая линика ще кажем поли, захари, сон кафе, важо, полизахари. И ще бъде написано по този начин. Това е важно. Симрехо полизолия. Няма да напишеме поли, както всички много добре знаете. Поли ще бъде написано по този начин. До тук, надявам се, всичко е ясно. И отиваме на най-проблемната част с любимото поли. Всички го знаят, всички го използват и навсякъде го слагат. Поли може да бъде и епитето, т.е. прилагателно в гръцки език, но и епирима наречие. Пише по един и същи начин или на други места. Това всъщност е лесничко, защото се пише по познатия за наш начин. Проблемът е в женски и в мъжки род. И хайде да видим няколко примери. Какво имаме тук? Важо, поли, алати, штофаи. Тук поли играе ролята на епитето, на прилагателно, защото се свързва с алати. Сол. Слагам много сол в яденето, в храната си. Обаче в любимия ни израз сега по-поли, ето го тук, вече е епирима, защото казваме всъщност колко много те обичам. Нямаме нещо, което да броим. И нека за завършек да припомним. Ето, имаме полис, което е мъжки род и казваме полис. Май не се вижда сега вече този път. Кафес. Ипархи, полис, кафес, стотоляп. Стомагазин, стотрапез. И го пишем по този начин. След това имахме за женски род. Поли, два пъти ламза,
Βάζω πολύ ζάχαρη στον καφέ μου. Ή πολύ, което може да бъде и επίθετο и επίδημα. Βάζω πολύ αλάτι στο φαΐ και σ' αγαπώ πολύ. Това всъщност накратко беше за употребата на «Поли» с «Поли», «Поли» прилагателното и «Поли» като епирима, като наречие в гръцки език. Това беше от мен кратката ни кафе пауза с Олимпия. Скоро, скъпи олимпийци! Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Така винаги ще бъдете информирани, когато качим нови видеа. Благодарим ви, че сме заедно!